Здравейте, аз съм Шаро Хекси и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме с Baby Rope Swing и то ще бъде интересно, защото за първи път правя това нещо с малко детенце. Леле, мале, какви къси ръчички. Оп, тук ли трябваше? Да, добре, уцелихме го. Сега трябва да почакам 3 секунди да си извия ръцете назад. Опа, ланга, хванах се. Това е много яко. Ох, разбих си главата. Сега пак трябва да чакам. Трябва да се хвана за топката или не? Нямам идея. Хващам се. Уу! Така. Сега това ще потегли само. И... Леле, мале, ще ми изтресат в някоя месомелачка тук да ме смена да ме направят на кренвиршчета. Опа! Браво! Време е да настъпим педала. Додолу! Хайде, сине, ще успеем. Не! Тъпият ти крак може да ми попречи. А, така, разкара се. Уу! Направихме го от първи път. Pogo Impossible. А, ебавате се с мен. Май го направих, а? Сега обаче има оттам още два. Оп! И... Аз съм бог. Пик домино. О, тия ги обичам. Чакайте са. Да гледаме доминото. Как пада. О! Топката лекичко, лекичко, лекичко. Изстрелва се. Бута останалите. Сега това ще натисне бутончето и какво ще стане. О, кош! Чакайте, чакайте, чакайте. О! Каква смърт накрая. Супер. Започваме Pogo Fight версия 1. Да видим какво ни очаква. О, детенце се сатъри. О, това детенце JB. Чакайте, няма да го пивам, защото той е твърде нежен. А, сега да бутнем дерето. Не, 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 това върху. Лошо. Станах баба Яга. Това трябва обаче да го изкарам от там, защото ми пречи да скачам. Чакай. Вземи си го, това е твое. Ох, разкали се. А... Така, поне... Какво направихме ние с тебе, а? А, старче. Гледай как ме... Вдига във въздуха. Та, не, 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 далеч от тия шишчета. Алелуя! Паркур в GTA. Ето, че искахте GTA. Ето ви GTA. Така... Ух! А, де натам? Назадна. Леле, какви са тия? Оп, оцелях. Така, нагоре. Уоу! Такива нямам в GTA обаче, ей! Чакайте сега. Останах без ръце, да, без ръце останах. Обърках си органите. О, спечелих! Супер! Bottle flip. Не съм правил такива от много време. Я да видим. Impossible? Impossible? Найс, няма що. Я да видим този Rainbow Rope Swing изглежда як, пък да видим. Уии! Мале, откъсна ми се китката. Този път хванах здраво Тарзан! Така. Сега надолу. Ако се хвана за това, какво ще стане? Не, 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 по-добре да не се хващам. Леле! Оле, то ме изблъска обаче. Така надолу. Ох! Не, тази чутия. Оле, леле, леле! Оу, сега ще го хвана много накрая обаче. Чакайте, то пък това не е въжето. Това ли е? Да. Оле, колко криво го хванах. А сега де? О! Това са умения! Това са умения! Сега трябва да се хвана... Не, май никъде не трябва да се хващам. Падам право надолу, като кюфтенце, глеца. Клоп! Опа! Трябва да се изправя. И време за изстрел! Оу! Лошо! А, как ще направя робствен, като нямам ръце? О-оу! О-оу, не, не! А, добре дошли в едно интересно паркурче. Оле-ле, мале. Аз съм тази топка. Добре. Давам надолу. Сега трябва първо да взема. Ето така. Да взема този ключ. След което да взема... Оле-ле, мале. Опа! Не! Айде, натам, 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 натам. Оп! Ядосвам си, трябва повече да го засиля.
Защо съм толкова крив? А, готово. Взимам това. Подскачам, не се получи. Ох, колко цъканя трябва да направя сега. Засилвам се и... Какъв провал само. Защо скача толкова високо това нещо, бе? А, готово. Така, горе съм. Сега взимам синият и победата ми е отключена. Ето така е, така е по-леснено да се блъскам. Тук беше някакво хард. Така, натам. Нараво. Скок. Не. Скок. Ойде. Няма що. Трябва да се засили обаче малко. И бум. Абе, то мога да скачам по няколко пъти. Аз затова не го правя. А, ето така, победа. Време за Glass Break Run. Така, този път сме с малко дебел човек и ще ми бъде... Оу, жив съм? Леле, аз съм ебат и машината обаче. Дори с... А, огледа... Не огледала, стъкло. Дори с стъкло в главата аз оживях. Леле, мале. Така, сега имаме супер хард. За мен няма супер хард. Всичко чупя. Така... Ултра хард. Оу. Беше като детска игра. След което имаме мастър. И... Имаме... Джон Сина! Така. Минахме го и това. Спини изи. Медиум. Сега трябва да е хард. Чакайте. О! Далеч от главата ми вече имах такова. Следва мастър и Джон Сина! Я да видим. Не. Да, Джон Сина. Така. И финал. Маля аз колко стъкло мъкна със себе си. О, далеч от мен. О. Джон Сина, махи се! Спирам го обаче, не мога да го щупя. А! Щупи го! По-добър съм от Джон Сина! Скейт парк. Фу! Нямам идея какво е това чудо, но... О! Но е яко. О, сега обаче трябва да вдигаме задната. Оле, синче, извиняй. Много извиняй. В миналия епизод те ротих, а сега те убих. Много добър баща съм. Слоу. Да бе, знам, спокойно. Така. Оп, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, айде, готово. И... Победа! А, какво стана, бе? Олеле, мале, Sword Throw. Бум. Победа! Най-накрая! Хора, до тук ще приключвам, надявам се епизодчето да ви е харесало, ако и така искате още хепи уз, харесайте го, оставете по ни коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в писанието и увеличили бяхте. Бай-бай!